Телевизия Европа, свободна зона. Продължаваме сега с какво може да продължим, освен с поезия, защото часът е 11. Освен това, днес е 6 ноември, а утре е 7. 7 ноември е годишнина от, наричахме, Октомврийска революция, после Болшевишки преврат, един Господ знае какво е, но пък за сметка на това литературата и поезията са вечна стойност, така че говорим с Лора Динкова, тя беше преди време тук заедно с литературния критик Никола Иванов и говорихме като един своеобразен спомен за поезията на Иван Динков. Тогава още стана дума, че Лора Динкова също пише поезия, а повода за днешната ни среща е стихосбирка нова, която тя издава и се нарича Диагноза тишина. Сега ще я видите. Има възможност да я видите. Чакай, защо? А, ето да. Горе я виждате. Така. Добре. Добре дошли. Благодаря ви. Защо диагноза тишина? Как се поставя диагноза тишина? Диагноза тишина се постави трудно този път. Предишните две заглавия на предишните ми две стихосбирки, Отключено безвремие и Осиновени думи, се появиха спонтанно, докато диагнозата беше поставена постепенно. Изминаха няколко месеца преди да се оформи като заглавие. И в някаква степен тишината е онова пространство, в което се създава поезията. Как? Това е психологическа тишина или едно измамно усещане за тишина, защото всъщност това е тишина, взривена от думи. Поезията е изкуство на думите. Така, значи диагноза тишина може да бъде възприета по много различни начини. Тоест, тишината на поета е тишината, в която той създава творчеството си. Както ти каза, тя е и въображаема, но и реална. Тоест, ти си сам в къщи и там се появяват онези думи, които ние наричаме поезия. Но тишината е необходимо условие между двама души в общуването им. Тоест, да умеем да слушаме другия. Така че тишината е метафора на словото, на онова слово, което изговаряме, но и което премълчаваме. По-скоро метафора на премълчаното или на изговореното е това, което ти предлагаш? Аз предлагам метафора на изговореното в тишина, което наричаме поезия. Трудно ли стигна до идеята за такова заглавие? Ти ме връщаш към първоначалните ми думи. Да, не беше така лесно, както при предишните две. Просто пък и самите стихотворения в тази трета стихосбирка са събирани през последните 7 години и писани, така че в нея има много включени от първите две. Но стоят свързано, по свързан начин. Да, стоят свързано, но има и една много особена нишка. Между другото, най-впечатляващо това, което за мен беше откритие, е Дъга. Дъга е едно от най-веселите стихотворения, ако можем така да ги определим. Не, аз бих казал най-изчистено. Най-изчистено като стъпка, като изказ и като образ. Ето, то се чете дори много дъга, а под дъгата мъгла, а под мъглата човек, а под човека смърт, а под смъртта цветя, а под цветята дете, а под детето любов, а над нея дъга. Това е много красив, първо лаконично, изчистено, пресъздаден един кръговрат на живота, на емоциите. И между другото, дъгата присъства и в предишното път.
Дъгатото угасвато изгрява, един самотен Бог създава свят. Полуреално, сякаш се съмнява, ще издържи ли крехкия живот. Много интересно. Как избра този ритъм? Немалко пъти ритъма, съм... Виж, защо питам за ритъма? Има едно, не си спомням името, но си спомням стиха на Любомир Левчев. Виж, дъгатато угасвато изгрява, а при Левчев светът гори от непрестанна жажда. Ти казваш, един самотен Бог създава свят. Той казва, светът гори от непрестанна жажда. Да идва нещо ново изведнъж. Ти казваш, полуреално сякаш се съмнява, ще издържи ли крехкия живот. Той казва, да идва нещо ново изведнъж, ала децата все така се раждат с чертите на един предишен мъж. Тоест, Тоест няма нищо ново под слънцето и всяко нещо се повтаря. Иван Динков казва, нашия живот е само превод на един познат оригинал. Тоест, да, те са сходни да, като идеи. Да, но виж, но интересно е, защото ритъма съвпада, ритъма на стиха, на изреченията в тази конструкция. Изказа е различен, а образа е синонимен. Но за да ти отговоря на въпроса как избрах ритъма, поета няма обяснение за стихотворенията си, камо ли за ритъма, в който започва да пише. Това не е художествен текст, в който ти можеш да прецениш. А какво да е? Определиш. Как става? Става спонтанно. В едно интервю дори го определих като космичен проблясък в точното време. Да го направим по-достъпно. Когато сме говорили приятелски разговори с моя редактор Митко Новков, дори сме спорили на тази тема, защото той казва, че писането на поезия е труд. Труд както писането на художествен текст. Сизифовски мъки. Аз сизифовски мъки не съм имала. Художествен текст е просто наистина се появява ненадейно. Как? И непонятно за какво човек. Какво се появява най-напред? Думите. Ама коя дума? Една дума? Изречение? Не, това е интересно просто от гледна точка на психологически предопределените стъпки. Как става? При мен се появява цялото стихотворение. Просто наведнъж. Става наведнъж, да. Въобще не се конструира поетапно, с дни или дори с месеци. Просто се ражда и угасва след това. Създава едно усещане за празнота след себе. Ама не, това е много интересно. Цялото в буквалния смисъл означава с всичките му думи, с цялостната образност. Абсолютно цялото. Да, изведнъж. Точно така, както го казах. Не може да бъде това, не казваш истината. Ако ме познаваше по-добре, щеше да знаеш, ама, че я казвам. Ама сега, не, няма... Защо опонирам? Защото, гледай, напразно крачех неуморно, обиколих златните полета на поетите, умората на мъртвите научих и в къщите надникнах, на плочите им сложих знакове. Разбирането за език и за конструкция и за връзка между мисъл и език отхвърля това, което казваш, изведнъж да ти се появи. Напротив, може да се появи нещо изведнъж, което може би е отсявало в главата ти през натрупването на културен опит, т.е. през прочитите на книги. Един поет или писател няма как да бъде такъв, без да има опита на словото. Не, може би не ме разбираш. Имам предвид, че не може изведнъж изцяло да се появи като написано изведнъж на бял лист. Защото това е нещо, което не просто са изречения и образи, но те имат една разказвателна конструкция. Тук има една своеобразна вътрешна сюжетност. Няма как изведнъж. Ами просто така се получава наистина. Може би само един поет може да го обясни. И нали ти си поет, обяснил? Ами обясни го, появява се изведнъж.
Тоест ти няма как всичко да ме това. По-скоро ти мен няма как да ме разбереш, отколкото аз теб. Аз те разбирам. Разбирам въпроса. И отговарям съвсем буквално. Така се появи. Ма ти дори, за да го напишеш, трябва да спазваш последователност. Как така изведнъж? Всичкото това изведнъж отгръщаш все едно и се появява. Така ли? Потвърдих няколко пъти. Това е първи случай в историята на поезията, някой да каже, че така се появяват. А защо реши, че трябва да сложиш много гробове малко човеци? А не е ли истина? А какво означава? В метафоричен план означава, че оставаме все по-малко като човещина в себе си, отношение на толерантност към другия, към говоренето на другия, към незлобливостта, всички онези качества, които определят в някаква степен човешкото и отношението между хората. Ето, примерно, от месец чувам звуци под капчуците, това са мелниците на сърцето, което често има основания за сходни прилики с душата ми. Така е. Ама това е сложен текст. Той не е прост. И се появява изведнъж. Точно този текст се появи преди 3 години и половина, баба ми беше в болница. И явно изведнъж се появява точно тази светкавична наслагване на болка и мъка, които след това се списват словесно. Добре, а как усещаш развитието си между всички твои стихосбирки до сега? Какво би могла да кажеш за твоя стил? Променя ли си той? Много е трудно да бъдеш критик на себе си. Е, не, тук не говоря за критик, говоря за самоусещане. Самоусещането ми е, че в един и същи, по един и същи начин пиша. Аз не виждам разлика, пък аз прописах поезия на 23 годишна възраст. От тогава до сега са изминали 7 години и не виждам особена промяна в темите, които се използват. Темата за смъртта, за смисъла, за... Има ли смисъл във Вселената или остава единствено тишината за кръхкостта на живота? Твои за самотния теми ли човек? Са това? По твой собствен начин ли стигаш до тях? Това са универсални теми. Те са универсални, но твоя подстъп към тях какъв е? Моя подстъп към тях е абсолютно личен. През личния ми опит, личната ми преживяна болка или... радост. А защо? Защо тези теми, а не други, свързани, например, с Петя Добарова ти говори много, предполагам. Разбира се. Ако приемем наистина поезията като, или поне моята лична поезия, като спонтанност на словото, то тогава как можем да кажем защо се появяват тези теми на някои други? Просто може би е такава е моята лична нагласа към света и към възприемането на този свят. През универсалните теми за остатъка смисъл в света. Ето сега ще те провокирам. Темата за смъртта. Абстрактно ли ти изглежда и смяташ ли, че след години ще се промени гледната ти точка към тази тема? Аз не виждам нищо абстрактно в смъртта, нито в писането за нея. И всяка форма на изкуство се опитва да заличи смъртта. Или поне смъртта в художественото слово е наистина невалидна, защото то е... вечно, ако може да използваме... Еми ето, например, това стихотворение Дъга може да бъде възприемано и като своеобразна метафора не точно на смъртта, а на кръговрата на живота. Да. В някакъв смисъл, ако съберем
последните думи от разговора и последните разсъждения, можем да определим писането за смъртта като постоянна реабилитация на живота, като писане за живота всъщност. Писане за живота. Опредметяването на сложното. Не се ли чувстваш малко асиметрично спрямо тежестта и сложността на проблеми, които за млад човек някак си изглеждат много по-различно, а ти ги приемаш с цялата им тежест и ги превръщаш в образи? Асиметрично спрямо кого? Спрямо връзниците ми? Да. Да, разбира се, че така се чувствам. Но това не ми носи някаква тъга или неприспособимост. Можеш ли да си говориш с тях за поезия въобще? Как става общуването? Ние почти не си говорим за поезия, за... Особено за моята поезия. Аз рядко споделям за себе си като от гледната точка на поет. По-скоро си говорим за литература, за словесно изкуство, но не за личното ми творчество. А какво за литература? И споделяме прочитите си на съвременни и не само съвременни автори. А пък аз излизам основно се виждам с филолози, така че поне това ми богатство е в споделеността на прочитите ни. Какво четат? Четат почти всичко, което излиза. Любопитни са. Аз също чета доста от съвременните неща, но аз съм и доста критична. Макар да се успокоявам с онова писателско сито, което е неизменно във времето, отсява стойността на художественото слово. Днес няма много така ясни критерии, може би. Всеки може да издаде книга. Всеки може да издаде книга, наистина. И даже онзи ден имах коментар относно това, че в България излизат по 200 стихосбирки годишно, ако не и повече, както и прозаични книги. И това какво означава, че всеки може да издаде? Какво... Това по никакъв начин не пречи на културната енергия във времето. Не пречи, но малко я размива, може би, не знам. Макар че пък... Пред масовата публика ли я размива? Това е многообразие и човек си избира. Пък и масовата публика малко или много се формира на базата на един културен пласт, който все повече залинява. Тоест, има хора, които казват, че четат всеки ден, а четат автори, пишещи от типа как да бъдем щастливи за един ден или как да станем богати или някакви такива клюки, които са абсолютно... нямат нищо общо с художествената стойност. Така че много трябва да внимаваме какво четем и как говорим за литература въобще. Имам различни пластове и нива на говорене, на писане, на обсъждане и на четене. Какво? Какво? Ти още ли си на работа? Штрака с пръсти. Штрака, защото трябва да има новини. Штракалница. Новини.